Разгрома на магика. Притеснихме се. Блум, върна се. Блум, здрасти. Радвам се, че отново съм с вас. Не изглеждаш много щастлива. Какво се е случило? Да, и госпожа Фарагон да би искал да знае. Изпи го, докато е горещ. Ще ти се отрази добре. Хайде, сега ми разкажи какво се случи, Блум. Върнах се в гърдения, госпожо. Реших, че не съм достатъчно добра за това училище. О, Блум. Беше трудно, но поучително. Сега знам коя съм и каква е моята цел. По-скоро, каква беше? Какво имаш предвид? Открих истината по възможно най-тежкия начин. Аз съм последната принцеса на Домино. Пазителката на драконовия пламък. Затова сестра ми Дафни ми подаде короната в езерото Рукалуче. Тази корона е символът, за който е жертвала живота си. Да, но ти олицетвори този символ. Знаете ли историята? Защо не ми я казахте по-рано? Блум, понякога търсенето на истината е по-важно от самата истина. Ако ти бях казала по-рано, нямаше да можеш да го разбереш. И смятате, че е по-добре да науча всичко от трите вещици? Какви вещици? За какво говориш? Айси, Дарси и Сторми ме последваха в гърдения и отнеха силата, която трябваше да пазя. Драконовият пламък е в ръцете им. Те вече не са ученички. Особена светлина блести в очите им. Те са луди, госпожо. Луди като трите вещици, които на времето са унищожили Домино. И какво ще стане сега? Не знам, но това изобщо не е добре за магика. Какво правите тук? Това е моето училище и няма да допусна вашите безобразия. Госпожо Грифин, добре ли сте? Поведението ви е недопустимо. Ха! И какво ще ни направите? Ще ни накажете ли? Thank you.
ако не сте забелязали, госпожо Грифин. Сега ние командваме. Вещици от облачната кула, слушайте, смятаме да въведем известни промени тук. И ако не ви харесват, спокойно можете да си кажете, приемаме критики. Грифин, ти и твоите ученички току-що си спечелихте мечтаната ваканция в мрачните пълни сгъдени подземия на облачната кула. Какво? Не сте ли доволни? Каква неблагодарност? Нещастници! Лъжете се, ако мислите, че ще ви се размине. О, да, всички видяха колко лесно можете да ни спрете. Допускате огромна грешка, вие сте луди. Луди, така ли? Да не сте посмели да го повторите, госпожо Грифин. Те са луди! Сега ще влезем в подземията на замъка, където се пазят най-страшните магии. И ще призовем войниците на мрака. Не можете! Никой не е успял да контролира войниците на мрака. Всичко ще бъде унищожено. Така ли? Вече сме тук. Войниците на мрака ще изпълняват нашите заповеди. Защо се тревожите толкова? Младите вещици не са достатъчно подготвени. Не биха могли да използват мощта на драконовия пламък. Да, но липсата на опит може да се компенсира с безкрупулност и жестокост. Доверявам се на инстинкта ти, Фарагонта. Ще обявя тревога в червения фонтан. А какво казва госпожа Грифин? Какво казва? Никой не отговаря в облачната кула и това ме притеснява. Ще изчакаме малко преди да вземем решение. Аз съм виновна. Не успях да използвам силите си, когато най-силно се нуждаех от тях и сега цялото магическо измерение в опасност. Трябва да направя нещо. Но какво? Изгубих мощта си. Не съм фея, вече нищо не съм. Стела, може ли да говоря с Блум? Разбира се, ще изчакам. Не може. О. Отхвърлен от малката фея. Горкият Брендън. Дарси ще се радва. Риван, насам. Какво става тук? От кога Грифин ви позволява да ползвате кабинета й? Откакто и го отнехме. Какво значи това? Не знам какво сте направили, но честно казано, изобщо не ми харесва. О, Ривън, още си в неведение, нали? Не разбираш, че си в основата на нашия успех. Нямаше да се справим без помощта ти. Шпионирането ти беше основният ни кос в борбата ни срещу феите. Не! Измамили сте ме! Проклети да сте! Чудовища! Сфера на забравата! Ха-ха-ха!
Мощта, към която се стремихме толкова дълго, вече ни принадлежи. Ще завладеем облачната кула, а после цялото магическо измерение. Най-сетне. Да не бързаме, Сторми? Днес Алфея и Червения фонтан ще разберат на какво сме способни. Изправете се, войници на мрака, ние ви заповядваме. Какво мислите за армията ни, сестрици? Настъпи часът на истината. Вижте! Наближава страшна буря. Всички излезте от тук. Нападнаха училището. Това е повсеместна атака. Трябва да отвърнем на удара. Да изпратим гадините там, откъдето са дошли. Аз не мога да помогна. Спокойно, ще се бием и за теб. Добре, давайте. Но знам как да защитавам приятелите си. Дръж се, Муза! Thank you.
Техника на светлинния меч е четвърта степен. Ще го учите следващата година. Спокойно, аз ще се оправя. Струпаха се в източното крило и се отправят към лабораториите. Чули това, Саладин? Тези гадини превземат Алфея. Ситуацията в червения фонтан не е много добра. Цялото магическо измерение по топсада, моля да ми извините, трябва да помогна на момчетата. Какво? Дойдохме да те измъкнем от тук. Трябва да се спасиш, принце. Бием се, за да спасим Марика. Мястото ми е тук. Не бъди глупав. Ти си принц. Да се бие простолюдието. Какво чакаш още? Роден си да управляваш. Мисията не е успешна. Оттегляме се. Време е да спрем битката, сестрици. Да приберем войниците на мрака. Магика вече е готова да чуе нашите искания.